Ah, velho, deixa eu me ligar até. Nossa, mano. Nossa, open closet. Open, значит, open. И така, вижте, какво пише. Добре дошли в спа центъра, наслаждавайте се без гриф. Омага. Това е нещо в бързалка. Чакай ти да направя един хубав. А не, че от грифа просто говорила като гъс и се връщам след малко. Така, отново съм тук. Както виждате. Омага. Както виждате, бях лев на виджана, защото като шли. Шли с логин, вид логин, пасворд, цели логин. Все пак, всъщност, другото не е дълго. И този клип няма да е много дълъг, защото в него нищо ще да правя, но не знам какво. Може да ви звучи малко тъпо на тия клип, не знам. Омага, бе, не е. А как лагва, бе, лагва, като каса някъде. Хайде, бе! Отвори само тъпа. А като идея. Мисля, че тъпта. Спича някоя програма. Това бързо общал нещо кефи. Това беше днес до клип. Чао.